Включваме сега и насочваме вниманието си към Съединените американски щати, Христофор Караджов, защото президентът на Съединените щати Джо Байден обяви санкции срещу две руски банки и членове на руския елит в отговор на политиката на Русия спрямо Украина. Какви са отзивите в медиите зад океана след последните действия на Владимир Путин? Ще ни каже сега журналистът Христофор Караджов, който включваме на живо от щатите. Добро утро! Здравейте! Първите санкции наистина засягат две руски банки. Какво е разбирането всъщност на Америка, на хората за този проблем? Ами разбирането на американците като цяло не е особено задълбочено. Мисля, че едно от нещата, които президентът Байден днес при мен и вчера вече за вас, искаше да подчертая всичките негови съюзници в администрацията, които обикалят по телевизионните студия, правят изявления. Беше, че американците най-вероятно ще видят някакви последици от санкциите срещу Русия, които конкретно за тях ще се изразяват в по-високи цени на горивата. На бензина за автомобилите им, което за американците винаги е така много, много забележим проблем и всеки президент, всяка администрация била обвинена неизбежно, ако се дигнат цените на бензина, както и всяка винаги се опитва да получи кредит, ако случайно той спадне. И цените също на природния газ, които в Северните щати са много значителен процент от бюджета на всяко домакинство заради нуждата от отопление. Така че президентът Байден се опита да подготви американците, че това може да се случи. Цените на бензина и без друго са рекордно високи в момента. Но като цяло не бих казал, че има някакво особено задълбочено разбиране за това какво се случва в Украина, какво е точно противопоставянето, какви са геополитическите, историческите и всякакви други тънкости там. Господин Караджов, как обаче медиите отвъд океана отразяват това, което се случва и последните действия на Владимир Путин? Ами, това е тема номер едно от няколко дни. Доста сериозно е застъпена в медиите. С много така тревожно отношение се отразява. И след изказването, след речта на президента Байден, с която бяха обявени тези санкции, имаше доста похвали, че най-после Байден е казал твърдо да речем, че това, което Русия прави, е началото на военно нахлуване, на инвазия. Защото до сега администрацията Белия дом се опитваше така някакси да избягва термина нахлуване. Може би, защото вашите зрители знаят, защото Байден беше казал, че ще има санкции при военно нахлуване. Тоест, Белия дом не искаше да обяви действията на Путин, действията на Русия за нахлуване до сега. Разбира се, както винаги има и критика, има и политически дивиденти, които се изличат. Знаете, битката между републиканци и демократи е като във всяка една политическа система, може да бъде доста напрегната и така се удари по кръста, но като цяло мисля, че има сравнително голямо убедение в момента и между републиканци, и между демократи. В Конгреса ще се гласува пакет санкции, както и пакет помощ за Украина, включително и някакъв вид военна помощ. Двама водещи сенатори, републиканецът Линдзи Греъм и демократът Шерод Браун са начело на една комисия, на група от 20 на законодатели, които поеха инициативата да прокарат този пакет. Така че има
подкрепа, както се случва често пъти при теми, които засягат външната политика на Съединените щати. Все пак нищо не обединява вътрешните врагове толкова силно, колкото някакъв външен враг. Много благодарим за този лъч информация, който често получаваме от Христофор Караджов от Съединените американски щати на живо отново включихме.